Здравейте! Това е първия ни влог. Аз съм Краси, това е Габи. И тъй като не ни хрумнаха други идеи, ще говорим за модата. По-точно за това какво на нас ни харесва. Това беше допълнително към влога. Така. Примерно, това за лятото е модерно, да са с някакви щампи блузките. Не знам поради каква причина. Вижте колко сладко тази котешка е лъчила. На мен това ми е любимата нейна блуза, както и тази. Тези са много модерни, с предрамо, дори и аз имам, една зелена със сърце. Този цвят точно ги подхващала. Като послушай. Така, да го сложим тук. Така, също така, сега, понеже в повечето училище е топло, не е като в нашето, има и някакви цвети такива хубави. Кожени. Да. И са има и розови, и лилови, и сини. Плътни са и са топли, което е много важно, ако сте в хладно училище. И, примерно, свичери. Не казвам, че трябва да са такъв цвят, но горе-долу такава като дебелина е хубаво. Ви е хлад, ви пази после от жега някак си, не знам поради каква причина. Така, как да си... А това е с феновете на... Как беше името за One Direction. Ето, това от Зопо в магазина може да се закупи такава. Аз по принцип вече не са ми много интересни, но блуза си я пази, защото ми харесва. Да. Плюс да допълня, че е малко прозрачна и не е от най-хубавия модел, който може да взема. Но може да има и другите това и нарядка. Има в зелени и още няколко модела. Има само с зелени, само с хари и така цялата залупа. Блузките са щампи. Те са едни от любимите ми модели. Да. Ето тук с бухалче, но може да и с друго животно. Кота или мишка. Да, и хубаво да има някакъв надпис за разнообразие. Да. Така. И последната блузка, която ще покажем, може би не най-добрият ми избор, но пише името на Уис, в принцип, Джак Даниелс. Но е хубаво блузка да има някакъв надпис отпред. Да, както и този тип, аз имам една маскучица. Само си повете по-добре да не ги разтръгвате много и ги изпробвате, защото може да се скъсат. Да. Аз не ги разтварям, аз така се седа. Така, сега, тъй като говорихме много за дрехите, да говорим за ядене. Нашата любима тема. Значи, това са най-хубавият модел пугани, който може да си вземете. Не се залъгвайте, тези от леки 10 може да са като цена по-добре, но като количество са много по-малко от тези. Ето тогава ще демонстрирам и друг модел храна, който е много хубав. Това са изквинските кроко, има с вкус пица, има също и с... различни видове са. Да, и това е показване с слов. А има и едно също с вкуса. Зависи какво ти изберете, те според всички са различни вкус. Последно да кажа за Габи ще допълня още нещо плита. Не взимайте от онези сокове, да, защото днес ходихме на презентация. И ми казаха, че от тези леди сокчета, които ние двете не ги взимаме. Аз съм консумирала 2-3 пъти, но консумирах колко да глътна малко и да го изхвърля после от контейнера. Аз един път. На 100% от вас за сигурно се ги използва. Не дейте. Ставате си пари за осветители и консерванти, както за бои и купувате само вода. А да си задете левче или там колко са, само за вода, като може да си наточите от чешмата. Това е много тъпо. Примерно минералната вода Байтия. Всички ако купуват 55 стотинки, това са системки. За обаяното също струва толкова системките са ми се забили в главата явно. Но е много по-добре да вземете системки или нещо друго, което ви се яде, отколкото тази минерална вода, защото тя по принцип има отвратителен вкус. И както в разделката, по-добре не ги взимайте те,
кажете на вашите родители да ви направят компот. Компот или по-полезни тези Компот Тодорска. или по-полезни тези натуралните сокове. И последно да кажа още нещо за раниците. Раниците на едно рамо, като ето този модел, който аз си прекъснах работа миналата година. Това, че са по-хубави и може би ви правят да изглеждате по-някакси симпатичен с тях, защото на мен ми си мислеше така преди. Много се залъгвате. Ако учениците ви са тежки, примерно сте 8 клас, защото аз в момента съм така или 7, а раницата напряга... Четвърти е много тежка също. Ако си вземете така раница, тя напряга мускула тук и може да си скривате на едната страна. Знам колко смешно звучи, но наистина е така. Защото аз миналата година ходех, така, това ще демонстрирам. Както си ходех, така само, така, с раницата. Да, една моя приятелка, сестра Ирон, втори клас е, а раниците са му тежки. И носи тази чанта през рамо и сега си криви кръчетата и е получила нещо. Както и аз имам леко изкривяване, аз съм носила, но това ми от тебе. Не ги изповите. Сега е приятелката ми от Еми, а и си сигурност 100% от вас ги носят, също и Руми, сега си пачат. Защото, айде, Руми носи и си получи изкривявата кръчетата, ще ги криви, а пък Еми, сега като носи тази раница, ще се изкриви на една страна. 100% от вас силно носи. Не дейте, изхвърлете ги или си носете пликче учениците, ако не ви се носят от другите видове раници. По-добре изхвърлете. Ако много си обичате тези раници, защото аз ще харесвам моя модел, ако не искате да ви е тежко, раниците има ето такива, които да ги държите, а в другия случай, когато ги държите на едно рамо, аз обичам с краката, с колената си и подавам като топка. И така някак си компенсира това, че тежестта на едната страна. И това ще е за първия ни влог. За днес това е от нас. Приятна вечер! Приятна вечер!